Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз. Как да правим бизнес, туризъм и култура. Как да печелим пари от еврофондовете. Отговорите в Европейския информационен център. Първо трябва да кажа, че Габровската търговско-промишлена палата след участие в конкурс ще бъде домакинска структура и за следващите 5 години на Европа директно. Това ще бъде един от 15-те, както е обявено за сега, центрове в България Европа директно. Тоест имаме следващите 5 години обща съвместна работа и с медиите, с всички ползватели на информация от наша страна. 2013 година е обявена за Европейска година на гражданите и поради тази причина основно всички дейности, информационни, бюлетини, сайти, всичко останало е насочено най-вече към правата на гражданите, към стратегия Европа 2020 за растеж на Европейския съюз и всички права, които имат гражданите в Европейския съюз. Това, което сме се опитали да правим и до сега сме го правили, но сме го заложили в работната ни програма, че говоренето за правата да не бъде сухо, да не бъде академично, а да бъде свързано с прилагането им на практика, ако щете създаване на казуси, с извличане на проблеми, които ние да поставим по-нататък през представителството на Европейската комисия към европейските институции, националните органи, така че правата да не са само на книга, а те да са реално приложими права и всеки да ги знае и да може да си ги прилага. Поради тази причина имаме редица събития, свързани с тая тематика, а те са, грубо казано, разделени в два основни потока. Правата на гражданите като такива и правата на децата като отделна група граждани на Европейския съюз. Предвидени са дискусии заедно с Имка Габрово, обучение на група младежи, които по-нататък да работят като модератори в дискусиите в различни целеви групи. Това са младежи, хора в неравностойно положение, педагогически съветници, които работят в училищата. Тоест, дискусиите ще са в различни целеви групи, за да се видят какви са проблемите и какви знания по-нататък трябва да стигнат до всички деца, най-вече и младежи. Другата група, в крайна сметка, в резултат на тия дискусии ще има един заключителен форум. За сега не е ясно дали ще бъде на национално или регионално ниво, където да бъдат изложени проблемите, трудностите, които хората срещат при прилагането на правата си. Другата група е свързана, те да се каже, с институциите, които прилагат тия права и процедурите по ползването на правата на регионално ниво. Защото всеки, който му се е налагал, ако щете да доказва стаж в чужбина, здравно осигуряване в чужбина или всичко от това, което е част от правата ни като европейски граждани, знаят, че в крайна сметка те стигат до една регионална институция. Стигат до общината, в частност, когато става дума за вод, за участие в изборите и нататък. Тоест, прилагащите институции са тия регионалните институции, които са на нашата територия. Заради това е предвидена една среща дискусия, ролята на местните и регионалните власти за прилагане на практика на правата на гражданите в Европейския съюз за Габровска и Ловешка област, където всички регионални институции и местни власти да покажат как на практика прилагат, какви са процедурите и какви затруднения самите те срещат
при прилагането на тия процедури? Какви идеи имат за подобряване на процедурите? Защото проблема най-често е в процедурите. Както между впрочем и в националното ни законодателство. Много често затрудненията се срещат точно в процедурите. В изготвянето на документите, в времето за изготвяне на документи и т.н. Това е съвсем накратко казано, всичко свързано с Европейската година на гражданите. Освен това, естествено, традиционно ще честваме 9 май, като тази година редуваме общините, в които се чества. И тази година за Габровска област това ще е Дряново, за Ловешка област ще е Ябланица. Отново ще има Европейски ден на здравословното хранене, който вече 5-та година може би ще бъде поредна за Габровска област. Освен това има редица семинари, информационни дни, които са насочени към бизнеса, към прилагането на мерки на оперативните програми, които са текущо традиционни също за нашия център. Европейския съюз близо до вас. Как да учим и работим в Европейския съюз? Как да правим бизнес, туризъм и култура? Как да печелим пари от еврофондовете? Отговорите в Европейския информационен център.